Ще си избудеш очите, я даш. И няма сетне да видиш освобождението на България. Какво толкова се вторачил? Турски войници, кои са минали от Азия в Европа и завладели България под византийска власт, били са неженени. Тъй като завладели тези места и най-хубавите девици български жени и гъркини и се оженили за тях, като ги потурчили на сила. Затова в Европа живеещи турци се отличават от азиатските си братя, манафизовими, по краски свои лица. Азиатските турци са черникави, а европейските белезникави, защото са се смесили с българска и гръцка кръв. Майка и